Du hast es immer. Ich kann mit dir Klepp. Ein Klepp. Ein Nackkipple. Was ist das? Испечена. По испечена ще ти дам. Ма дай турбата да слагам. А, тъй. И един оцет. Оцет има. Тъй. Чакай да сложа първо оцета. Да се дохлява. И тук е една кифа. Заповядай. Ето. А, три. 43. Айде, зива здрава. Довиждане. Айде, чао. Добър ден. Добър ден. Имате ли стар хляб? Имаме, но имаме и пресен. Не, стар искам, ако имате. Да? Един. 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 Какво ви дължа? 13. Виждам, благодаря. Лелуката, я лама! Познаваш ли го Тосман? Не. За първи път го виждам. Не го познавам. Ма хубав, но млад. Да. Разхубавена и подмладена, столицата се готви за четвъртвековния юбилей на социалистическата революция. Идната година софиянци ще получат нови 6000 апартамента. 6000 жилища ще бъдат топлофицирани. В различните райони на София ще бъдат... О, здрасти, Чичо Милча! Здравейте! Как си? Благодаря, добре. Кажи, какво искаш? Два хляба. Два хляба и... Ей, тази пастичка. А, дояло ти се е сладичко. Да. Заповядаме е така. Сега, два хляба, 52 и 62. Имаш ли? Заповядай. Левче сега, заповядай. Благодаря. Довиждане, лека работа. Лека! Добър ден. Добър ден. От стария хляб имате ли? Имаме. Дайте ми един. Тринайсет стотинки. Ох, чупи ми се, молива. Може ли да ми дадете вашия? О, не, не, не. Дайте, ще ви го подостра. О, мерси. Може ли ето така върху това да не изцапаме? Мерси. Аз ще го хвърля. Благодаря. Довиждане. Довиждане. Разбрали кой е мама? Не. Пак иска само стар хляб. Да. Сигурно е беден. Сигурно. Да. И наш... имаше моливи. Подостини моливи в джоба. Сигурно е художник? Сигурно. И ръцете му бяха изцапани.
Добър ден! От стария хляб, един. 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 Вие си знаете, 13 стотинки. Аз много обичам изкуството. Харесва ли ви тази картина? Няма перспектива. Довиждане. Довиждане. Люкате? Да. Той сигурно е беден художник, нали? Да. Ей, по цял ден рисува в ателието и няма време да яде. Па той пари няма, виж как си брои стотинките. И само сух хляб купува Милия. Много ми е жал. Малелкате? Да. Аз аз си го изненадам. Ще му сложа мас. Вземах домашна мас да му сложа вътре у хлеба да си хапне, нали? Да. Ви подай една рулка. Ма на суха коса ще фане ли? Ще фане, ще фане. По-слабо. Не, не. По-добре, по-добре. А, така. Добър ден. Добър ден. Един хляб от стария. Да, от стария знам. 13 стотинки. Довиждане. Добър ден. Каква е тая маза в хляба? Значи, този човек е чертожник. С него от някакво место насам чертаем този проект. Нали знаете, първо се очертава с молив, след това се тушира и накрая молива се изтрива с хляб, с стар хляб, разбирате ли? Съсипахте ни труда от някакво место насам. Вие нормално ли сте? Ще сложим маза в хляба. Какви сте тъпоти? Моля такова нещо? Какво разбирате вие? Вие сипате целият проект. С него работим от 3, от 4, от 5 месеца насам. Моля сте толкова зле! Съжалявам,